Гайс, днеска съм при тати на лоси. Така. Моята кутия за всичко. Не съм ви казала, че ще има много зареждане. Но новото зареждане се крие в тези турбички. Сега, първо ще разопаковаме това. Пъличета събрала съм за един месец. Картонки за убийци. Имам визика. Така. Така, и тези работи ще ги махна. Не знам дали е задължително, но ще ги махна, защото трябва на тях да слагам убийците. Не на тези работи, на тези дупки тук. Тези просто ги махам, защото искам да ги махна, искам. Така, на всичко е махнато вече. Доброволително съвках турбичката. И ще взем 6 връвки, такива. Бяха от 30 стотинки, късички бяха. Бяха от 30 стотинки. Наистина много ефтино за такива късички връвки. Дългите бяха по 60, май бяха? Да, 60. Игнорирайте каквото говори брат. И този плик вече е празен, но вторият е направо гамната десълки. Така че, значи, буквално 1 милион работа съм взела. Между другото, за моята госпожа от Пенадъл ще направя подарък, обаче не знам дали госпожата ще гледа това видео, така че ето, магнит, ще ги залепа. Ако не стигне цяло време, между другото имам и втора кутия от кик, даже си я украсих с стикер Stitch. Ако не ми стигна видеото, ще правя втора част. Значи сега взех и нарочно такива народни работи. Ето такова нещо. Взех нарочно, за да мога да направя и гривна, ама не знам дали кога. Кога ще бъде това нещо. Само да намеря второто. Де изчезна бе? Съзнанието на България беше. Намеря го. Ето го. Така, те ще ги отделя. Така. Запълна тази кутия. Така, взела съм изключително много харибота. Даже за първи път виждам харибо черен цвят. What the fuck? Извинявай, че